Здравейте хора, това е втория или третия клип на Battle Island. Аз съм Tigre Masters. Не имам спин. 300. Второ? Не. Ето ми останаха. Вниманието. Опа. Добре. Ето ми е базата, аз я показах в предишния епизод, но ако не сте успели да видите, ето ми я. Имам Seed Fort на 7 ранг. Няма да видим тук. Надявам се да включим нови хора в клана. Това е добре. Сега ще атакуваме. 61 лева. Уау, силна база, но не много. Съжалявам хора, че игра с хакто, само че това успях да видя. Ето и малкото самолети, да няма доста, има явно грешка. На случай трябва да сложим малко други, защото не вярвам генералите или специалната част да мрат точно много. Знаех се, че ще умрат. Добре, слагаме бомбардировачите, пуска размножаваме ги на 3. Стали птички. Изгледам, ако забива, просто това се слага много хубавици. Така се получава. Опа, грешно място. Забравих, че съм това. Няма да се това. И пропускаме летовете против. И отново се извинявам за бъзовете в играта. Добре, аз не влизам, че това може и да се отказва, но това да видим колко ще се това. Трябва да хвърлим подводниците. Това е готово. Това явно съм чисто изписано. Тук да изпиша това. Айде. Сега, ако е останало, сигурно само бреговата охрана, но не знам какви. Хора, че ме забива така, но просто когато искам да видите, пак да кажа, не съм пробвал. Победа за хакера! Тия са много големи добър.